Здравейте, приятели! Това е пилешко месо. Не съм ял месо само от година. Ми е доста интересно сега как ще ям месо за първи път. Все едно ям наистина за първи път. Изях картофите преди месото, за да се подготвя за месото. Но май не съм готов още за месото. Интересно е. Днес, като бях в магазина, си мислех как трябва да ям супер много калории, за да си набавя протеин. Математиката просто не излиза. Когато си вегетарианец и искаш да набавиш много протеин, без да ползваш много протеин на прах, без да прекаляваш с млечните продукти, трябва сигурно да бухам по 6-9 яйца на ден. А някакси за една година се наядох на всичко това. Соевите продукти, разбира се, не са вариант, защото повишават естрогена. Любимото е женски хормони в моето тяло. Даже не знам дали е вкусно това. Сега си го направих и още не съм го опитал. Мамка му. Еми, пиленце. Мисля, че си умрял за мен. Гадно е. Живяла. Аз се го ям. Но пък хубаво е станало. Хубаво е станало, да. Това нещо е било живо. Ако продължавам така да го мисля, ще спра да ям. Така веднъж за малко стана вегетарианец. Майка ми беше сготвила сърца. И като погледнеш една чиния пълна с сърца, почваш да броиш животите. Един живот, 2 живота, 3 живота. И ги изяждаш. Брутално. Не ми липсваше в интерес на истината месото. Просто става досадно с тия увеличени калории за растителни продукти, които съдържат протеин, и не набавяш кой знае колко протеин, или някак си става досадно. То по-скоро е за трениращи, иначе не е досадно да не ядеш месо.
няма проблем да не ядеш месо. Но когато искаш да се възстановяваш, аз предполагам, че всеки би предпочел месото, тъй като хранителният състав му е доста по-богат на веществата, които са ти необходими, за да се възстановиш. Т.е. протеин. Калориите няма да са много. Ще можеш и да сваляш дори. Да чистиш. Очаква да се разплаче, докато ям пилешкото месо. Или поне да пусна сълза, човек. Чувствам се добре. Все пак му благодарих. Тя ме прави малко по-малко лошо. Лоши ли са хората, които ядат месо? Аз не съм лош. Сложно беше, но за една година не успях да кача килограми от това, че не ям месо. Опазих се, макар че ядях тесто. От време на време. Не постоянно. Но пък съм се замислил за нещата, които ми липсват. Нещата, които наистина обичах. Или са доста по-вкусни от това, което съм ял като вегетарианец. Съм ял страшни гадости. Предимно не защото са гадни нещата за вегетарианците. Предимно причината беше там, че аз не ги готвех хубаво. Живеех със сестра ми. Тя правеше страшен боб. Страшна леща. И всякакви други супи, които не са с месо. И тогава се пръсках. Като питаше какво искам за ядене, отговорът беше боб. Съвсем по дефолт. Боб, боб, боб. Няколко месеца основната ми храна беше боб. И беше жестоко. Може би ми липса малко. И сестра ми и боба. Дали ако имах приятели вегетарианци, ще ми е по-лесно. Ще изкарам повече време. Повече от една година. Спрях да си говоря с някои вегетарианци. Но по други причини. Аз съм кофти човек. Дева. Тегало е човек. Толкова време не съм ял месо. И след да изям толкова много пиле. Но ще го изям. Ще ми даде... Колко бяха? Май са 550 грама. Първо ще изгледат около 700 калории. Вероятно. След това ще отиде протеина, мисля, че беше 17 на 100. Са 68 и още 17. 85.
85 протеини за 700 калории. Около 700 калории. В никакъв случай не можеш да си набавиш от продукти не съдържащи месо и различни от соя. А соята, пак се повтаряме, тя не е хубава, тъй като повдига естрогена, който на мъжете не ни трябва. Никой мъж не иска да е женчо. Малко е травмиращо, докато имам месо в момента. Но то си е на психична основа това. Преодолява се. Гадно е, че ядеш нещо, което е било живо, но опитвам се да го оценя. Не знам дали си лечи, но се опитвам. И не да го оценя дали е вкусно или не. А дали аз заслужавам да го ям. Да, трябва да спра да го мисля това. Няма да стига до никъде. Оправдано ли е да ядем месо? Кой да? Вероятно верният отговор е не. За жалост от картофките ми е паднал розмарин върху пилето. Е толкова гадна подправка. Толкова да не я харесвам. Кой ми я е сложил в пилето? Аз. Що я сложих? Не знам. Забравих, че мразя розмарин. Да се върна на нещата, които ми липсваха. Липсваше ми вкуса на луканката. Все още ми липсва, защото не съм опитвал скоро. Липсва ми вкуса на пържените кюфтета в тиган. Човек. Много ми липсват. Пица пеперони. О, толкова ми липсва тази пица. Мислех си да ям от Kaufland веганска пица пеперони. Имаше, между другото, но нарочно не съм си взимал, тъй като това е напълно излишно да замествам месото с нещо, тъй като то не ми липсваше. Не липсваше месото, липсваше ми вкуса на някакви продукти. Но за трениращи хора е доста гадно. Признавам. Не препоръчвам. Всъщност защо не го препоръчвам? Просто хората трябва да тренират много повече, за да могат спокойно да консумират всякакъв продукт, който не е месо. Ще има много повече калории, но ако си набавят протеина и са изгорили останалите калории, няма да има никакъв проблем. Но това го прави по-трудоемко. Това е и оправдание за мен. Не знам, че ще го приемат като оправдание. То звучи като такова. Не ми се тренира достатъчно.
Днеска съм тренирал час и половина, човек. Час и половина и аз после не мога да взема 4 консерви боб, да ги изям всичките и да не кача килограми. Значи ще изям само 4-те консерви боб. Ще пукна и хлебче, яйца ще ям. Сигурно една вафла ще изям. Не, там има едно кисело мляко, което чака да го изям след пилето, човек. Толкова много ще изям, понеже ми стане такъв. И пак се вместа в шибаните калории. Само защото ям месо. Бесен съм. И ям месо. Но се чудя това клипче дали да го кача без да го режа или да го изрежа и да го кача. Темата розмарин паса. Пуснах анкета в Instagram дали да започна месото отново. Според мен огромна част от хората ще ме подкрепят, че трябва да го започна отново. Огромна част от хората, които ще ме подкрепят, са тренирали или трениращи. Защото това ми е главният кръг от хора. Активни спортисти. Или такива, които са били активни спортисти и оттам се познаваме. И мисля, че всички ще подкрепят яденето на месо. Дори имам... За съжаление не всички. Добри, няма да го подкрепи това. Добри, много съжалявам, човек. Но се надявам да оправдае целите ми, яденето на месото. Няма да стана по-лош човек. Аз не съм лош човек. Няма да стане... Не, напротив, изгубило си живота това пиле. За да съм аз щастлив, сит. И да ми пораснат мускулите. Да се възстановя и да съм по-здрав. Не, някакси ще трябва да го оправдая това. Ще трябва да оправдая яденето на месото. Пред себе си все още не съм. Но ще го оправдая. Няма да прекалявам. Какво означава няма да прекалявам? Няма да ям по-скоро много месо. Няма да ставам чревоугодник. Да, това е успокояващо. Че няма да ставам чревоугодник. В никакъв случай не си угаждам на червата. Те не търсиха месо. Тегло се преглъща, когато си мислиш за това, че месото е било живо. Още веднъж, ако го кажа това, в този клип, че това е било живо, не знам на къде ще тръгнат тия работи. Прекалял. Мале колко мразя розмарин, човек, стига, бе. Единствената грешка, която направих е, че ядох картофите първо.
винаги трябва да се яде протеина преди въглехидрата. Тъй като пречи на усвояването на глюкозата от въглехидрата след това. А сега тя ще се усвои без никакъв проблем, аз ще натъпкам отгоре някаква друга храна. Ще усвоя протеина, да, то няма да има проблем. Но можеше да предотвратя усвояването на пълния процент глюкоза от въглехидрата. Да. Най-добре щяха подействат фибри. Няма фибри в моето ядене сега. Само един съвет приемете от мен. Не си слагайте розмарин. А ако си сложите, сложете си малко. Намирам човек от този розмарин. Аз заради розмарина ще спра да ям месо. Бах ти токсичната подправка, човек. Това розмарин не моля да го забранят. Или да забранят разфасовките по-големи от 1 грам. Дали може да ми стане гадно от толкова много ядене? Или по-скоро пиле? Не, няма ми стане гадно. Но ми стане гадно от киселото мляко после. Сега хубавия въпрос е дали да започна да ям и риба. По дефолт не обичам риба. Но ям филета. И не обичам риба заради костите. Те се опитват да му убият всеки път. Не ги разбирам. Какво им преча? Или са се опитвали да му убият. Като бях вегетарианец също не съм ял риба, тъй като това не влизаше в моите вярвания. Бях вегетарианец не защото не ям месо, примерно, или останалите вярвания за вегетарианците, а защото не исках нещо живо да умира, за да се нахраня аз. Толкова много хора ще кажат, че и растенията имат живот, чувства, енергия или там. Не знам как бихме го наричали, но всичко това може да са живи. Наистина. Но това, че аз не ги виждам като чувствителни живи създания, просто ми даваше правото да ги ям. И месото съответно не. Окей. Не мога повече да ям това. Много рядко се предавам на храна. Много рядко. Но в този случай казах си, че не съм чревоугодник, не трябва да се натъпквам. Ядох. Наистина ядох колкото ядох от него. Просто няма как да нямам повече сила. Всъщност, това е 5 часа, аз няма нямам повече и днес. Това е киселото мляко. Това е овче.
кисело мляко. Надявам се да има малко аромат на овца. Млечни продукти ядех. Реално. Яйца също. Аз го казах вече по-рано. Да, има лек аромат на овца. Тези млека миришат повече. 400 калории, 20 грама протеин. Това е проблема на храните, изключващи месото. Много калории, малко протеин. Всеки път, човек. Просто не е нужно да е толкова гадно. Не е нужно да ми е толкова трудно. Но ако не ми е трудно, означава, че се боря. Боря се, разбира се. Кой ще тренира вместо мене? Добре. Обичате ли кисело мляко? Мисля, 6 човека, които ще гледат клипчето. Предполагам. Аз мога много кисело мляко да изям. Много. Сега килограми бих спрял. Но наведнъж за цял ден май ще опукам 4 кофички по 400 грама, кило и 6. Взел съм си и скир. Е такъв. 55 грама протеин за цялото. 62 на 100 калории. Това вече се приближава към желаните хранителни вещества, които бих консумирал. Но е толкова гадно. Не мога имам човек такива работи. Толкова често и толкова много. Когато свалях килограми, се хранех предимно с натурален скир, протеин на прах и останалите ми храни просто бяха малко. Салати, яйца и не повече от 1500 калории на ден. Дори 1200 съм стигал. Фастил съм 24, 36, 48 часа. И благодарение на малкото калории, извървяното разстояние от мен и всекидневните ми тренировки, всъщност, дали бяха всеки ден или... Всъщност не, те винаги са били спрямо графика ми на работа. Работейки 2 на 2, аз имам едни 2 дни, в които тренирам задължително и останалите 2, един може да тренирам, може и да не тренирам и двата. Но реално в тия 2 дни аз се разцепвам. И това правя между 4 и 5 тренировки на седмица. Напълно достатъчно е. Когато свалях килограми, правех крака и гръб главно, което е съвсем нормално. И през останалото време просто правех корем и още нещо. Супер странно. Как се свалят
20 кг за 50 дни. Хората първо не повярваха, че това нещо може да стане трайно. Много мои познати казаха, че това нещо ще е йо-йо ефект, че не е здравословно, да си гледам здравето първо, но смятам, че сваляйки тези килограми, вече се отразява на здравето ми положително. След това, задържайки тези килограми и тренирайки с същата редовност, която имах, и тогава в самите тренировки почнах и да скачам. Паркура е начин на живот. Престанете да ни гоните. Как казваха в филма Паркур начин на живот, те отдавна не ни гонят. Пък и вече сме големи хора. Вероятно малко сме по-убедителни в това, което правим. А и се е виждало вече по света. Кой какво прави, защо го прави. Това е спорт. Те не са вандали, не са олигофрени. Макар че има много, които са и вандали, и олигофрени. Разбира се, няма как да няма изключения в този спорт. Не всички ще са умни, не всички ще са висшисти, не всички ще са с престижна работа. Ще са и такива като мене, и по-добри, и по-зле. Отклонихме се. Ядох месо. Да, приятели. Ядох месо. Трудно. Ще трябва да премахна и от Инстаграма, от профила си, че съм вегетарианец. Да. Беше ми приятно, приятели. Ще се видим отново. Предполагам, че друг такъв клип няма да има в този канал. Освен ако не искате. Тогава вече нещата може да се променят. Ядохме се.